Влизаме в класна стая от преди 150 години. Така изглежда запазеното килийно училище в странджанското село Сърмашик, популярно днес като Брашлян. Станка Бухлева разкрива как в края на 19 век е преминавал един учебен ден. Сядали са на кожичките, които родителите са изпращали. По-богатите са изпращали кожички, по-бедните черги и така са сядали върху тях. Първите стъпки в четмото и писмото са правили само момчета от 9 до 13 години. Сядали по турски, за да могат да поставят пред себе си съндък с пясък. Пишели с помощта на перо. Първи път буквичките, сричките, думичките, обаче дошли до изречения. Изреченията много трудно се вмъквали в това съндъче с пясък. За да улесни както себе си, така и учениците, нашия даскал Петър Пейо Киприлов, вижте какво е създал. Така неволята ражда панакидата, един от първообразите на днешния таблет. Дъска, облята с пчелен восък, върху която децата пишели с пирон или друг остър писец. Трябвало, значи, дежурен ученик да запали странджанското огнище с помощта на пламъка, който се образува не много отблизо, защото много близо восъка ще почва да тече. Съвсем лекичко. Всяко едно момче е заглаждало с дънта и така са пишели. За елементарната аритметика се е ползвало сметало. Сглобявали са го родителите на учениците от дървени фигурки. Редът в класната стая е бил железен. Даскалът ползвал дълга пръчка, с която от своето столче съблюдавал дисциплината. Непослушните били наказвани в ъгъла на помещението. По принцип там са наказвани непослушните деца с дигнати нагоре ръце, на боси колене. Под коленете даскала е казвал какво трябва да се сложи според това, колко е прегрешил ученика. Баба ми е разказвала за орехови черупки. Именно, точно сега това ще да стигна до там, че даскала казва, на него служете да кажем Боб, царевица, леща, а на него, който най-много ни е слушал, фактически са го наказвали с орехови черупки. Преди 100-200 години да учиш е било истинска привилегия. От крехка възраст децата са поемали някои от ангажиментите в многолюдните фамилии. Заедно с родителите помагали в бита, занимавали се с земеделие и животни. Получилите свидетелство обаче имали възможност да надскочат трудния селски бит и да погледнат на живота по друг начин. Въпреки че съществува за кратко от 1871 до 1977 година, килийното училище в Брашлян е поставило основата на просвещението в странджанския край. И то в онези тежки години на борба за национално освобождение. Освен умения за писане и смятане, първият даскал, революционерът Петър Киприлов, е имал възможност да възпитава в децата стремеж към свобода и независимост.